коронка с бомбичка, защото вие доказахте, че сте вече... Хайде слова, вие не сте май. Вие вече сте... Искам всички заедно силно да извикаме. Ние вече сме грамотни.
Заповядайте. Сега, скъпи деца, може ли за вашето внимание най-напред? Да. Искам да видя всички очички към мен, защото искам да ви кажа няколко хубави неща. Днес, по случай вашия празник на буквите и това, че вече, както много пъти го повторихме, сте грамотни, и както виждате с встъпването на първата пролет и с вашия празник, изпълнихте нашите сърца с толкова много радост и щастие, направихте ни горди, наистина днес показахте, че знаете много, както по български, така и по математика, за което искам да благодаря на вашите учители. За тези 6 месеца те наистина са постигнали големи резултати с вас. Нека да аплодираме госпожите, да, и да им благодарим естествено. Искам да ви пожелая с тази първа книга, която ви подаря, нека тя да остане винаги като един топъл спомен за вас и да я запомните наистина и след това да прочетете толкова много книги, че библиотеките ви да не ги побират и наистина да следвате мечтите си, за да постигнете всичко в живота. Пожелавам ви го, но да не забравяме, че все пак ви предстои и едно щастливо детство. Много успехи на всички, много усмивки, много хубави мигове и само напред. Честит празник!